Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала. Днес ще говоря за нещо изключително важно, нещо, което засяга стотици хиляди българи, нашите пенсионери. Информацията, която предстои да чуете, е не просто важна, тя е критически важна. Тя засяга всеки един от вас, който е пенсионер или има родители, баби и дядовци пенсионери. Подгответе се, защото нещата, за които ще говоря, могат драстично да променят живота на много хора още от месец май. Затова, моля ви, не отлагайте, абонирайте се за канала още сега, натиснете бутона "Ще харесвам" и останете с мен до самия край, защото пропускането на дори една минута от този клип може да ви струва скъпо. Пенсионерите в България винаги са били на ръба на оцеляването, свикнали с непрекъснати промени, но това, което предстои да се случи, е от съвсем различен мащаб. Нека веднага да навлезем в същината на проблема, без излишни увъртания. До сега системата за социални добавки и помощ за пенсионери беше изградена на определени принципи, които, макар и несъвършени, позволяваха на хората да планират доходите си до някъде. Взимаше се предвид основно размерът на пенсията, евентуални други декларирани доходи и често статутът, дали човек живее сам или с други членове на домакинството. Разбира се, имаше и специфични добавки за отопление, за хора с увреждания и други, които се отпускаха по определени сравнително ясни правила. Какво се промени сега? С приет и страшен закон, който влиза в сила реално от май месец, правилата на играта се променят из основи. Новият закон въвежда драстично по-строги критерии за оценка на финансовото състояние на пенсионерите, като разширява обхвата на доходите и дори на имуществото, които се вземат под внимание при отпускането на социални добавки и помощи. Ако до сега, например, една малка допълнителна работа, извършвана от пенсионер или еднократен паричен подарък от деца, не винаги се отразяваха пряко на социалните помощи, сега картината е напълно различна. Целта, както твърдят от институциите, е оптимизация на социалните разходи и по-справедливо разпределение. Но за много пенсионери това означава едно – намаляване или дори пълно спиране на жизнено важни допълнителни средства. Това не е просто реформа, това е тектонична промяна, която засяга директно месечния бюджет на десетки хиляди български домакинства. В общи линии животът няма да бъде както преди, защото много от познатите досега източници на допълнителна подкрепа ще изчезнат или ще бъдат силно редуцирани. Нека сега да разгледаме в детайли какво точно трябва да знаете, кой трябва да се притеснява най-много и кой по стечение на обстоятелствата може би ще бъде пощаден от тези промени. Новият закон въвежда няколко ключови понятия и прагове, които са от решаващо значение. На първо място се променя дефиницията за общ доход на домакинството. Вече няма да се взима предвид само пенсията и декларираните официални доходи. Сега в обхвата попадат и всички допълнителни доходи от трудова дейност, дори и тези на граждански договор, ако сумата надхвърля определен минимален праг, който е около 20% от минималната работна заплата, доходи от наеми, дори и ако става въпрос за малък апартамент, наследен от роднини и отдаван под наем за скромна сума. Преди имаше известен толеранс, сега той е силно ограничен. 3. Лихви от банкови влогове, ако сумата на влога надхвърля определен лимит, да речем 5 пъти размера на минималната пенсия. 4. Дори доходи от продажба на имущество, ако това се е случило в последните 3 години. 5. И най-шокиращото, парични преводи и подаръци от роднини в чужбина или в страната, ако са с постоянен или повтарящ се характер и надхвърлят определен праг, например 100 лева на месец. Тоест, ако децата ви помагат ежемесечно, това вече ще се отразява. Да разгледаме няколко конкретни примера, за да стане ясно какво означава това за обикновените хора. Пример 1. Баба Пенка от село Скравена. Тя е на 78 години, пенсията й е минимална – 413 лева. През зимата разчита на добавка за отопление от около 100-120 лева месечно, която й помага да покрие разходите за дърва. Допълнително внукът й, който работи в чужбина и изпраща по 50 евро месечно, за да си купува лекарства и по-качествена храна. До сега тези 50 евро не се взимаха предвид официално, тъй като не бяха деклариран доход, а подарък. Според новия закон обаче, тези парични преводи, които са с повтарящ се характер, ще се разглеждат като допълнителен доход. 50 евро са около 98 лева. Добавени към минималната пенсия от 413 лева, общият ти доход става 511 лева. А ако прагът за отпускане на добавка за отопление е, да речем, 500 лева, баба Пенка може да загуби цялата си добавка за отопление, тъй като вече ще се счита за достатъчно платежоспособна. Това са 120 лева по-малко всеки месец през студените месеци, което е огромна сума за нея.
Представете си еднократното плащане за дърва, което беше 600 лева, сега ще трябва да бъде изцяло покрито от нейните 413 лева пенсия и 98 лева от внука. Това означава да се лиши от храна или лекарства. Пример 2. Дядо Петър от Пловдив. На 72 години пенсията му е 650 лева. Допълнително работи по няколко часа на ден в един малък магазин за хранителни стоки, като получава около 250 лева на граждански договор. До сега тези 250 лева не му влияеха на статута за други социални помощи. Например за безплатни карти, за градски транспорт или някаква друга дребна добавка, ако имаше такава. Новият закон обаче е категоричен. Всеки доход от трудова дейност, дори и по граждански договор, ако надхвърля 80 лева на месец, трябва да се декларира и ще се взима предвид. Общият доход на дядо Петър става 650 плюс 256 900 лева. Това автоматично го изважда от редица програми за подпомагане. Например, ако имаше право на някаква общинска добавка за лекарства от 50 лева месечно, сега той ще я загуби. За него тези 50 лева са били важни, защото покриват част от стойността на лекарствата за кръвно и сърце. Сега ще трябва да ги покрива изцяло сам. Пример 3. Леля Мария от София. На 70 години пенсия 780 лева. Притежава малък апартамент в квартал Люлин, наследен от родителите й, който е отдала под наем за 300 лева месечно, за да си помага с високите сметки в София. До сега този доход от наем, след облагане и приспадане на разходи, не винаги се взимаше предвид при отпускане на всички видове социални помощи, ако самата пенсия не беше много висока. Новият закон обаче е безкомпромисен. Целият доход от наем, независимо от размера, се включва в общия доход на домакинството. В случая на Леля Мария, нейният месечен доход става 780 плюс 380 лева. Този праг я изключва от почти всички социални програми и общински облекчения, които е ползвала до сега, като например намаление на данък смет или карти за отстъпка в някои вериги магазини. Дори и по-големи еднократни помощи, които държавата отпускаше за определени групи пенсионери, вече ще бъдат недостъпни за нея. В резултат на това, макар и да има наем, тя може да се окаже в по-лошо положение, тъй като загубата на облекчения може да надвиши нетния доход от наема, кой не трябва да се притеснява толкова. По-малко засегнати ще бъдат пенсионерите, които нямат абсолютно никакви други доходи, освен основната си пенсия, които не получават парични преводи, не работят допълнително и не притежават второ жилище или големи спестявания. С други думи, онези, които и до сега са били изцяло зависими само от пенсията си, без никакви други финансови постъпления, може би ще запазят съществуващите си социални помощи, но при условие, че и те не са над определен минимален праг, който също е преразгледан надолу. Новите промени са насочени предимно към онези, които малко или много са успявали да си докарат допълнителни средства, било то и минимални. За съжаление, именно тези малки допълнителни доходи често са разликата между оцеляването и мизерията. Разбира се, всеки закон има своите изключения, своите уловки и неочевидни нюанси, които могат да бъдат както спасение, така и още един капан. Нека ги разгледаме внимателно. Едно от изключенията е свързано с еднократните помощи. Ако получите еднократен паричен подарък от роднина за рожден ден или празник, който не се повтаря регулярно и не надвишава, да речем, размера на една минимална пенсия, той обикновено няма да бъде включен в месечния ви доход. Но тук е уловката. Ако същият роднина ви прави подобен подарък няколко пъти в годината, институциите могат да го интерпретират като систематична финансова подкрепа и да го включат в общия ви доход. Разбирате ли колко е фино? Друг неочевиден нюанс е свързан с имуществото. Законът може да включва клауза, която отчита не само дохода от имущество наеми, но и самото притежание на второ жилище или имот, дори и да не се отдава под наем. Например, ако притежавате запустял имот в отдалечено село, който не ви носи никакъв доход, но пазарната му оценка надвишава определен праг, това може да повлияе на правото ви на социални помощи. Институциите могат да твърдят, че можете да генерирате доход от него, дори и да не го правите. Това е изключително несправедливо за много пенсионери, които притежават стари имоти без реална стойност или възможност за продажба. Питфол номер 1 – недекларирането. Много пенсионери, които до сега са получавали неофициални помощи от деца или са работили без договор, могат да бъдат изкушени да не декларират тези доходи.
Тук е опасността. Новият закон предвижда засилен контрол и възможност за проверка на банкови преводи и дори на информация от НАП за нерегламентирани трудови правоотношения. Ако бъде установено, че сте укрили доходи, може да ви бъдат наложени санкции, да бъде изискано връщане на получени социални помощи, че дори и да ви бъде спряна пенсията за определен период. Помнете, че финансовите институции и държавата разполагат с все повече инструменти за проследяване на парите. Питфол номер 2 – грешки в заявленията. Формулярите за кандидатстване за социални помощи и добавки ще бъдат актуализирани. Те ще са по-сложни и ще изискват много повече информация. Една пропусната информация или една грешна цифра може да доведе до отказ за помощ или до забавяне на плащанията, а понякога и до неверни данни, които в последствие да ви навлекат проблеми. Много хора се сблъскват с трудности при попълването на такива документи, а грешките ще са с висока цена, неочевиден нюанс, здраве и увреждания. Някои добавки за хора с увреждания може да останат незасегнати или да бъдат минимално повлияни, но тук е важно да се направи много прецизна проверка. Дори и за тези случаи може да има преизчисляване на размера на помощта, ако тя е обвързана с праг на доход. Не приемайте нищо за даденост, дори и да имате решение от ТЕЛК. Важен съвет – консултирайте се. Не взимайте прибързани решения въз основа на слухове. Проверете официалните източници и ако е възможно се консултирайте с специалист. За съжаление, често институциите не предоставят адекватна информация на населението, особено на възрастните хора. Сега стигаме до най-важната част. Какво трябва да направите вие самите, за да минимизирате негативните последици или поне да сте подготвени. Ето конкретни стъпки. Първа стъпка – незабавна проверка на актуалната информация. Не разчитайте на новинарски заглавия или мнения от съседи. Посетете официалния сайт на Агенцията за социално подпомагане, АСП, или на Националния осигурителен институт, НОИ. Потърсете секцията за актуални промени в законодателството за социални помощи и добавки. Там трябва да има публикуван текст на новия закон или подробни указания за неговото прилагане. Ако нямате достъп до интернет, помолете вашите деца, внуци или съседи да ви помогнат. Втора стъпка – преглед на всичките си доходи и имущество. Направете си пълен списък на всички ваши доходи, пенсия, допълнителна работа, дори и най-малката, доходи от наеми, лихви от влогове, както и редовни парични преводи от роднини. Запишете си и стойността на всяко допълнително имущество, което притежавате, втори имот, автомобил, по-големи спестявания. Бъдете честни с себе си, защото тази информация ще е ключова. Трета стъпка – посещение на дирекция социално подпомагане. Абсолютно задължително е още през април, преди влизането в сила на новите правила от май, да посетите най-близката до вас дирекция социално подпомагане. Не чакайте да ви извикат, изискайте среща с социален работник, обяснете подробно цялата си ситуация и попитайте директно как тези нови правила ще се отразят на моите конкретни социални помощи и добавки. Не се притеснявайте да задавате много въпроси, запишете си името на социалния работник и датата на разговора. Помолете за писмена справка или поне за потвърждение на информацията, която са ви дали. Четвърта стъпка – актуализиране на декларациите и заявленията. Много е вероятно да се наложи да подадете ново заявление или декларация за социални помощи. Дори и да сте получавали такива досега, новите формуляри ще изискват много повече информация. Бъдете изключително внимателни при попълването им. Ако имате затруднения, помолете за помощ. Не се колебайте да поискате обяснения за всеки ред и всяко поле, което не разбирате. Попитайте конкретно какво да посочите за паричните преводи от роднини и доходите от наеми. Пета стъпка – подготовка на необходимите документи. Най-вероятно ще ви поискат набор от документи. 1. Лична карта. ДУС. Последно разпореждане за пенсия. 3. Документи, доказващи доходите ви извън пенсията, трудови договори, граждански договори, договори за наем, банкови извлечения за лихви, разписки за парични преводи. 4. Документи за собственост на недвижимо имущество, нотариални актове. 5. Медицински документи, ако ползвате добавки за увреждания. Съберете ги предварително, за да не губите време и нерви в последния момент. Направете си копия на всичко. Шеста стъпка – бъдете готови за обжалване. Ако получите отказ за социална помощ или ако тя бъде намалена несправедливо според вас, имате право да обжалвате решението. Попитайте социалния работник каква е процедурата за обжалване и какви са сроковете. Често обжалването трябва да се направи в определен кратък срок, например 14 дни от получаване на отказа. Не пропускайте този срок. Подгответе писмено обжалване, в което ясно излагате аргументите си и прилагате всички необходими документи. Седма стъпка – информирайте се за алтернативни възможности. Ако загубите дадена социална помощ, попитайте дали има други програми за подпомагане, за които отговаряте на условията.
Например, някои общини имат собствени програми за социално подпомагане на възрастни хора, които може да не са обвързани директно с държавния закон. Уважаеми зрители, разбирам, че всичко това звучи тежко и сложно, но е жизнено важно да бъдете информирани и активни. Не оставайте пасивни, защото това може да ви струва скъпо. Помнете, че информацията е сила, а действията са спасение. В заключение, скъпи приятели, искам да ви призова за едно. Не приемайте пасивно тези промени, информирайте се, действайте, задавайте въпроси и търсете правата си. Животът на пенсионерите в България е тежък и без допълнителни препятствия, но с общи усилия и правилна информация можем да се справим с предизвикателствата. Напишете в коментарите какво мислите по този въпрос, дали сте засегнати от подобни промени или дали имате опит с тях. Вашето мнение е ценно. Не забравяйте да харесате видеото, ако сте намерили информацията за полезна и най-важното, абонирайте се за канала, за да получавате навременна и важна информация, която може да промени живота ви към по-добро. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Бъдете здрави, информирани.